Уморен ли си? Това е хубаво. Даже супер. Продължавай. Когато не си сигурен дали вървиш по правилния път, нормално е да се почувстваш обезкуражен, дори победен. Но не е нормално да спираш, защото винаги можеш да разчиташ на своята непоколебимост. Когато ти се струва, че нищо друго не ти е останало, тя е там, в теб. Вместо да се чудиш дали да продължиш или да се върнеш назад, избери упоритостта. Истинската непоколебимост признава само една посока – напред. Не се отказвай и не се предавай. Непоколебим си като културист, който всеки ден прекарва часове в залата. Непоколебим си като бъдещ предприемач, на когото се присмиват. Непоколебим си като майка с наднормено тегло, която вярва, че ще успее да отслабне. Непоколебим си. Знаеш, че резултатите не идват за 30 минути. Не можеш да изтичаш малко на пътеката и да се събудиш нов човек, но това не означава, че няма ефект. Ти напредваш. Всяко усилие, всяка крачка, всяко действие ставаш малко по-добър, малко по-силен и се приближаваш малко по-близо до целта. И един ден се поглеждаш в огледалото и казваш: еха, същото е и в бизнеса, в здравето ти, в кариерата ти, в отношенията ти. Дори когато не виждаш промяна, тя се случва. Дори когато не оцелваш точно в десетката, ти се приближаваш. И един ден поглеждаш банковата си сметка, новата си работа, дома си, децата си и пак казваш: еха, затова непоколебимо продължавай. Защото когато си проправяш път през гъстата джунгла, не знаеш дали си на 3 дни или на 30 минути от изхода. Единственото, което можеш да направиш, е да вървиш. Единственият път навън е напред. Изправи се. Никой няма да дойде и да те спаси. Или ставаш непоколебим, или оставаш посредствен.